Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Fortnite. В него играем с Ивчо Болния и всяка игра избираме един от вас. А на последната игра играхме с двама от вас и двете игри станаха много яки, така че очаквам да напишете коментар след като изгледате клипа. А ако искате още такива клипове, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на EGRIOTOZONE.BG и промокодът HEX за отстъпки в 10.BG. Ако се чудите кога играя с вас, то това става на стримовете, затова толкова ви напомням, че всеки ден стримвам от 16.00 във Facebook страницата, към която линк има долу в описанието. Днес може да дойдете също на стрима, защото ще тестваме новия сървър на GTA и ще си правим мини игри в него, така че не го изпускайте. А сега, приятно гледане! Къде падаме? Починки! На мръсните докове. Dirty Docks. Добър. Абе, той ще гледа от PlayStation. А, от PlayStation, майко. Ей, сега ще ни керя. Ей, тук умрехме преди малко. Сега се възраждаме и ги бием. Ама, много ме кеви как когато тръгнем да стримваме, брат, се парат някакви супер трайхардъри. Ако тръгнем да играме така, просто ги мажем. Значи, едно ще ти кажа. Един ден тръгнах да играя с кладове, нали, офстрим. Печели всичко! 4 часа направихме 8 победи. Пуснах стрим, една победа не направих. Ама то в момента не е целта ни победите, в момента целта е на хората да направим кеф и да играят с нас. Да, нали, ще е хубаво и да спечелим, разбира се, защото колкото и да е, нали, има си, нали, има си хайп. Нали, имаш болния, има къде да си хвърлиш по него. Мах ще от тука! Та чупи, е! Аре, бе, бълък. Махай шо! Е, майка ти ще помага. Аре, маме, малък бълък. А, така, избийте се взаимно, защото, нали, хората не ни убиват, ние да си избием. Къде е тоя чест, бе? Ей, ще ни шляви! Ай го, бе. Виж, виж, го това. Го това. О, майко! Горе, горе. Горе на черешата. Уау, аз го целих, аз го целих за 50. Оф, какво ми ги мяташ тия цели четворки? Убихте ли го, бе? Тапанара да ти се не види. А, не, аз съм дед. Ох, браво ми толкова, който ми спасих. Кой умря, бе? Как умря, Бивчо? Аз ще да коментирам. Аз ще искам да коментирам. Малко, малко. Няма куршуми. Ето го, на малко е. На колко малко, бе? На толкова малко. Брат, набих... Първият път 36, вторият път на 70. Еми аз му набих 56. Да. Е, под половината е! Е, там има медкит. Чакай малко, аз имам медкит. Добре, то там е Зивчо. Аз имам медкит, споко. Пипай ме! Пипам те, къде да те пипна? Където искаш, там ме пипай, секси ми халеша. Добре, отзад ще те пипам. Маха! Мърси, голям да поляснеш. Ма това не съм ти го дал аз. А, не знам, не знам кой ти го даде. Аз му го дадах. На мен няма кай мерси обаче. Умри, бе? Да! Така ли, бе? Да! Яш! Ох, бе! Дайте ми патрони за... Опак! Дайте ми патрони за помпа, имам само един. Аз си имам. Мела, мога ти дам още един. Добре, дай го. Къде си? Ето ти го. Е, това ми го взе! Нашият ми го взе. Живи и здрави. Чай, ще взема... Какво са патрони, бе? Опа. А, дайте да ходим зона, защото сме далеч. Те са за слабите. Бог, аз нямам и... материал. И за кой ти? Кой е за слабите? Да ти направя гроба после като умреш. И трябва и мой и на Чичо да напай, защото ние ще умлеме един до друг. Ама той с този колем няма да има място за тебе. Масло е шо колема. Що е то 9 годишно в корем, Ивчо? Няма да коментирам.
Тук има синя помпа! Мале! Магла! Някой иска ли сокчета? Кажи баба, thank you! Никой не му трябва малки сокчета. Бони е много добър, Бони е за нищо не става. Така е. Мака мога ти баба, ще не става ли? Добре бе, къде е то чест бе, къде са го завряли? Аре, излизи от зона! Мако! Вау! Ей, ти не става ли? Това ще държиш така. Ай, давайте зоната, че сме далеч. Ала! Васе, този път поне съм с тебе. Искате да минем през агенцията? Не. Що? Това е единственото място, на което не мога да оцелея повече от секунда. Добре, давайте към лейзи. Да успявам по 2-3, ама на това. Ти в момиче няма да оцелееш повече от секунда. Напротив. Мах, ти ще ни чакай. Той няма да е в момиче, че да разбере. Мага! Да, ще бъда във Васето, ала това да се. Ох. Пак имате Minecraft сервер, да имаме. Кой левел е болния? Кой левел си бе? 24-ти, аз съм 22-ри. Ма той трай хардва бе. Кога бе? Никога. Не обичам аз да съм отзаде, давай. Това че аз съм отпред не значи, че не мога ти го забия и отпред. Какво искаш и вчора ти сложа? Не знам. Майко това колко е слаб, това по-слаб и от Васет. Чака малко! Ние четирима го разстреляхме. Ауа ти пилен чап и батко! Идва още! Уау! Браво! Маго! 54 глава! Блин, вама тема! Нокнат! Бана бана, къдаш! Бива мините, идвам Васе. О, заклещик са! Умля! Не! Долих му 30 кръв. Нокнат. Последния е тук, долу. Чай да го видя къде е! Малко екс-рей. Няма щит. Окей. Браво! Пеня! Мачкай! Ама те умряха двамата. Майко, колко неща! Майко! Чай взема туи. Събирам всичко, каквото мога. Аз имам 999 дърво, тук има още дърво, вземи го. Чакай малко. Търся някаква похова за зелен тактика помпа. А там имаше. А не, и тук има още дърво. Може да вземеш, има и минита, чакай ще ги вземат си минита. Аз съм с 6 минита в мен и с 3 метките. Аз съм тук с... Тук има 666 дърво. Ема аз имам макс. Аз също имам макс. Добре, давай да ги ребутваме в лейзито. Аз съм с 5 кила, за тебе не знам. Аз съм с 2. Сега ще стана 30 или какво? Да, сега ще стана 30. Уау, мале, къдаш! Имай това. Оп, изкочих. Взема живота, буков малък. Искаш ли още? Да. Добре. Хора! Изчакайте! Как да изчакаме, те нямат оръжие? Добре, за, два, за 44 оцелен? Е, ти пускам... Тия са двама! Ако имаш бомби, ги фърли. Нямам. Аз ще скипам оръжие за бомба само. Дропнал съм и тук до стената. Близката. Още едни ни атакуват. Аз ще знам къде ще. Аз съм им отстрани, сега ще ги разстрелям. Болен, знам ти как стреляш. Няма щит единия. Ама това е момента, в който вие трябва да тръгнете към мене. Това е момента, в който мене също ме стрелят. Ивчо е при тях, давайте към... Ръшваме ги. Идвам. Уаа, той е над мене! Той е над мене вече. Може да го сплитнем. Аре бе, Бокук, аре се билдвам, бе. 27, 26! Един е с минус 50 вече. Билдваме ли си, какво? Сплит! Болен слез! Сплитваме! Чакай, че го убих, бе. А, убил си го. Слизам. Той един я бяга. Двама са.
Убей ли го? Да, бе. Един. Браща, неща ми! Искам да го лутна. Ауч. Добре, Диня избяга. Нищо. Къде е Ивчо, бе? Уууу, падна! Умря ли, бе? Няма. Абе, защо болния? Болния ми показва, че няма нито кръв, нито нищо. Дай ми подони. Болен ти да не си дух, бе. За какво? И за попа. И за той. Ети всичките. Голям да поляснеш. О, амуниция, амуниции. Отзади имаше много амуниции, ама ги заебахме. Аз ги взех. Така. Има 19 човека още. Някакъв има... Гледайте да не го бутате. Че се катера. Искам да видя какво имаш то. Един нокнат. Майко, бе, къде сте? Ние ги направихме на пеня! О, ще бе лист. Не, Ивчо, Ивчо! Заграждай си, Ивчо! Спокойно! Е, там има един минус 50. А, той е на бяло, той е на бяло! Е, там снайперистът е на бяло! Снайперистът е на много малко! Пушвам, Васе, давай с тях! Пушвам, пушвам! Нокнат! Един го видя къде? Нокнат! Има хеви снайпер! Не мога да се строя. Не знам защо. Болен, как се справиш? Проксимитата. Чакай, чакай. Ай, ще го отош, как не умирала? На едно е пред мене, моля ви. Ичам. Маха ти се ни става! Ох, това е по-зарко. Болен над мен, болен! Не, не. Чай, че... регенвам. А, те всички ли дойдоха тук, бе? Заде ме запукаха. Станислав, кажи ми, че го убита. Да, убив го. Добре. Опа. Къде е тоя? Рип. Биги. Що им фърли сметки? Без дискам. Ох! Бутнаха ли ти го? Не, опитаха се да ме снайпнат. Е. А, трима са. Ми хилвам. 150! Удри! Далеч, далеч съм, много далеч. А, добре. Идват, идват обаче. Картите можеш ли да им вземеш? Брат, то няма къде да ги вдигнем, за кво са ни? А, и... Но ни ръшват. 150 още! Аре бе, кова е тая глава 150 ли, кво е? Иде тук, не сме в зона. Не ме интересува. Бой! То зонът идва, махай се! Дай ланчпад, дай ланчпад! Налаво, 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 болен, налаво! Ела насам! Качваме ли се при тях? Или къщата? Чакай, къща, о, къща, хубаво, къща, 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 че сме малко. Вземи това мешкит. Имаш ли минита? Да, аз чакай. Съм фул. Ето ти минита. Трябва, че някой лети. Преме съм джи в мен. Къде имаш един хърпун? Тук видях един! Трябва хома нагоре да се пиеме докато... Чакай, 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 чакай! Стигаме момента да отидем нагоре. Давай!
Нокнат! Ей, помагам, по другите страна ми, по мене страна. Той са так умря за 13. Маква! Болен тука, болен тука! Да, да, виждам го. Той е снайпер, внимавай! Трябва да го ръчнем. Тръгвам нагоре. Чакай, зад нас! А! Той се мъчи падна. Избяга. Добре, остави, остави. Да вземем хай граунд? Да. А той има вече хай граунд. Не. Има трима. Братче, ме разстрелят са като куче. Банана е само на кръв. Да, знам, аз не го... Майко ба се. Те май се кият, бе. Аз се качвам при тях. Давай, давай, чакай, долу! Говорил съм вече. Двама, сме. Стой! Ебам, шибаняци! Ох, не мога да скача. Майко, на две кръпа си от. Оф, тъпия бандаж гън, как го хилна. Не! Нямаш време. Да, знам. А, нямаш ли време по принцип? Не. Вече нямаш време. Те се опитват да бутат. Да. По 17 кръв и двамата, човек. С 10 убийства и 6 асиста! Ляха бълък! За жалост... Айде на яхтата, искам на яхтата. Не, брат, няма да провалиш на хората играта. Лейзи. Лейзито. Лежерното. Игнор, как очакваш да отговоря, когато има не знам си колко хиляди съобщения в секунда? До сега... Но някой като ми каже игнор, бате. Да, само да кажа, че до сега това е стрима с най-много коментари, откакто стримвам. Имам 6000 коментара за 2 часа, човек. 6000 коментара. Само момчета, да... едно ще ви кажа, че аз като имам 20 вилъра, той имам моменти, в които не съм изчитал съобщенията, защото съм бил в напрегната ситуация и никой не се е такова. Просто да. Тегнете се в кръста и се... Значи хората, които пишат игнор, тия хора, където и да са, като някой един прочете съобщението, винаги се оплакват. Както Болня каза, той при 20 човека не чете коментарите, когато не може, защото е нормално човек да не може в определена ситуация да чете. Пък и, нали... В смисъл, ти като си стример, трябва да гледаш и чата, не съвсем да го отбиваш, но и трябва да си гледаш и играта, защото все пак има хора, които гледат само играта, а не пишат коментари, защото им е интересно да гледат това, което правя. И поради тази причина трябва и... За него му се падна скар. На тебе, вързия. Да, отвори голям чест и тази скар. Шернах стрима, благодаря ти, Алекс Чо. Еми, пичага, ще се опитаме да ти вземем картата. Точно не е паднал, ама те сега могат да го шейкдаунат и да ни видят къде сме. Болен, ела да... Да, ей го, той идва. Сега ще му щупа главата. Ей, той мене ще щупи. Няма кръв. Нокнат. Не го финишвай. Ей. Опа. Чай, забравих за това нещо. Виждам единия. Другия, виждаш ли го? Ей там! Пие минита!
Аз никакви не ги виждам, а да, чак там. Аз ще пробвам дигна нашия. 29! Кари. Много ли спуснах какво играхте до сега? До сега играх на Fortnite, но предните две игри бяха с Ивчо, всичките. Сега обаче Ивчо стана, защото му изникна работа. Той е в тази къща. Коя къща? Е в тази тука. Опитвам се да го намеря. О, има SMG, хубаво. Клонинги? Да. Набай Петко войвода. Това го нокнах. Още една нинджа. Мале, те ботовете го разстреляха, човек. Какъв хедшот му дадах, направо не му се вяра. Така, аз имам 3 медкита, ако някой му трябва, имам. Тук има чест, отивам за него. Ей, скар ми, дайте, всички ще ги избия. Ту чест надолу ли трябва да е? А, what? Добре бе, какво ми става? Нещо? Този сезон не мога да разбера честовете къде ги слагат. Да, не е нужно да чупиш, вече го взех този чест. Къде си го взел бе? Не говоря на тебе. Чакай. Ето ми. Мерси. Къде е миното? Къде бе? Къде го фърли? Няма го. А, някакви се сбиха. Чакай. Мене ме стрелят. Идвам. Къде ме маркирай? Единия е нокнат. Тука при нас има хора. Двама нокнати. Ехе, ти се разигра на края ли бе? Да. Той тука нашите ги изядоха. Браво, браво момчета. Добре се справяме. Аз ще я взема. Аз съм с едно убийство. Аз съм с 4. То на мен и за единия показва. Реално ти го свалих максимално. Тихо 7 села. Че аз взема минитата. Ехе, то останахме 37 човека. Какво това да не би да бъде бърза победа? Идвате ли? Идвам за тебе си. Просто пофарвам, че са ще ми трябва там, винаги ти трябва. А, тука става екшън. Тука става много екшън. Чувам изстрели, грамотевици, бомби. Идвам, летя, пътувам, плувам, всичко правя. Изчакай. Те тия са далече, не са вътре. Отвън са, от другата страна са. Ага. Къде ги? Ага. Ей, той е на едно кръв! А, нокнах. Ама те ти от агентите умират ли, бе? Ей, тук долу. Да. Мачкай ги. Той е на пет. Че е напред. Добре, нокнат. Вземете, тук има и той друг отбор. Къде бе? Да. Вече ги знаем всички. Томи гън, батко. Кой нокнаха? Много се вдигам го, вдигам го, вдигам го. Ай, ти се разигра! Сети се кора се разиграеш. Е, тук е Томи гън пусна. То това Томи гъна беше толкова счупено. А, минита. Чакай, приятел, приятел. Ето ти един медкит. Аз ще бъда сапорт тази игра явно. Е, тук горе има минита. Аз дарох минита, дарох всичко. А също там маркирах да е. Той няма какво да дам. Това човек ли беше? Къде? Добре бе! Той се бие във света, Василе! Е да бе, няма да ви чакам! Ма ще умреш и после ще мрънкаш. Е, много ясно. Тук горе има снайпер. То това ми е силата. Ей, снайпер! Какъв снайпер? Е, той е съпрест. Не, той е съпрест. Ей, какво?
Ма е снайпер. Еми както искате, ако искате го взимайте. Абе тия риби даваха ли такова? Не, тия бяха за ядене. За храна. За... За кръв, за храна пък аз. Добре, аз ще го взема този снайпер, аз ще го взема. Има USP, брат. Ако искаш патрони за мини, за мини гън... Не, не ми трябва, аз за всичко имам патрони, 500. Добре. За снайпер имаш ли? Да, 100. Дай малко. Защото той има само 20. Ела. Аз как пуцвам с снайпер. А ти взе хевито ли бе? Не, аз също съм със само. Ти ако знаеш миналата игра, какво убийство направих с снайпера, това направо ми напълни душата. Е, как бе? Не скочих от толкова зицоко. Добре, дайте зона. Има лодки. Е, не, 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 много са шумни, много са шумни. Имаме време, имаме време. Лодките ще ни издадат. Де е готова ненормалния? Айде, айде. А, чук е, някой да се... Ето, проблема е награда за победителя. Зад нас има хора. Да! Ей, там. А вие сте на майната си, аз съм в зоната, вие не сте. Да се тичи към зона. Той е почти нокнат. Един умря. Те са други различни отвори. Да, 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 един е на много малко, един е на много малко. Добре, нокнаха го, нокнаха го, браво, браво, браво. Just Chris го нокна, той е аут. Ръш, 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 ръш. Браво. О, чакай, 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 че... Той има медкит. Къде си, бе? Знаеш какво ще му взема нещата? За какво ми ги даваш? Болен, стой, бе! За мене. Боклик. Хвърли ли медкит, бе? Къде си, бе? Ей, там хвърлил съм 50-ки насякъде. Видите. За какво ти е медкит на тебе? Дай ми! Ама то другия човек... Кръв, за какво ми е? Той другия човек има нужда от медкит. Взимай. Алек, вземи. Е, там един лети. Ми нека лети, брат. Алек, вземи си медкита, бе, момче. При майка. Къде, бе? Минус 150. А, наше се бие. Брат! Али, покажи се, бе. Тия са двама слабаци там. Излез, бе. Мале, те не могат да строят. Добре, тия там ще ги оставим за накрая. Тия не могат да строят. То не част могат да имат, те съвсем не могат. Болния уби някой. И кой останаха? Трима. Да. Е там, е там, е там има двама. Те тия са слаби. Какво, брат, за тия не си служава да се хилваш? Аз бях на 30. Фак. Да, предната игра, дето съм с 10 убийства. Те лаунч паднаха. Лаунч паднали са на някъде. Предполагам са... Да, и там сега ще ви ги маркирам аз. Маркири. Летът! Къде бе? Аз се лаунч падам към вас. Елате, пушна тоя, пушна тоя, пушна тоя. Абе, защо наш ме сплитна, ако не е тайна? Леле! Стой мирно, бе. Къде изчезна? Минус 30, болен насам, болен! Идвам, идвам. Тука са... Абе, те защо са... Тука са всички, бе, болен! Ти къде отиде? Един е минус 34. Айде, ръж! На малко е, браво! Тука, тука, тука! Нок! Браво, браво се! Последния! Мой си! Мачкай, тримата ги убих, бе! Удри!
Изява ги тука. Окей. Okay. Браво. Последна игра. Ивчо ни е бил... Имаше къса. Да. Уау, първата игра се опитах да скоча на другата платформа, ама уви, героя се подхлъзна и си изтресе на земята. Аз дори не успях да реагирам да си сложа платформа и умрях по малко тъп начин. Но важното е, че се получи добра игра. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Bye bye!